Здравейте, уважаеми приятели на Гол Линия. Отново е понеделник и ние ще говорим за всичко най-интересно от европейските футболни първенства. Днес сме само двамата, може би и другата седмица ще сте само двама, само казвам. Лошо. Това са догадки. Жоре, добър вечер. Добър вечер, наказахме Евгений за самите прогнози. Да, Евгений е пълна търгения на прогнози, в фентезито е леш, затова днеска почива. Наказан, точно така, да не се сърдим много, но... Да, говоряки за прогнози, ти много добре до сега. Но втори си в групата. Ей, то, което значи, че се ще победи, захапахаме за Юнайтед. Грабнаха те много сериозно. Но когато играш 15 срещу 11, нормално. Челси, няма какво да кажеш. Челси два поредни кръга, Варги много сериозно ги реже. Много. Както ги режат на терена с влизанията и с ритниците в едни така деликатни части, така ги... Факт. Няма какво да добавя. На за мен е на Магуайер е червен картон и на Луселсо е червен картон. От победите ни червен. Виждал ли си? Удар без топка с обините или върху глезда настъпиш? И то днеска ми хареса как Жозе Мориньо са го питали, нали, какво мисля за ситуацията на Луселсо. И той казва, не знам, нямам хубава видимост. И мемето е всъщност как той е на половин метър. Тя се случва точно преди. Това е пълен шизофреник за мен. С оглед как си противоречи през годините. Толкова ми става противен вече, че няма къде. Просто всеки си гледа кефа и все пак, си бре милионите. Ученика надмина учителя. Така, то добре, че... Две победи за сезона, никой не го е правил. Така че... Нека. Марал на Франки. Добре, откъде ще започнем? През Англия предполагам. Еми да. Редовно. Челси Тотнам минахме грубо през това. Като цяло Челси бе по-добри отбор за мен. Заслужаваш. Логично спечели. Да. Целият добой. Да, просто Тотнам страдат между другото много, че няма Сони и Кейн. Много страдат. Той го Лукас, каза. Лукас няма този инстинкт, може би, да завършва атаката. Бергвайн още е много зелен за вижте ли. Той си го каза, Жозе, че са като пистолет без патрони или нещо такова. Да. Някаква такава метафора употреби. И веднага се оправда, Челси има стрелеца на световния шампион Франция. Така. Втория нападател на Англия. Те имат вратара на световния шампион. Не, чакай само за нападателите. Втория нападател на Англия и третият на Белгия, който дори не е в групата. Мичи. Да. Това е оправданието на... Стига, Мичи Бачуа, ако ти е... Ако се страхуваш от него, ти, знам, ако той ти е оправданието. Той как футболист между другото. Не, бе, много симпатичен футболист. Просто така леко не му рови в последно време. Айде, така да го, кажем. Последните 3 години са му така трудни. Лестър Сити срещу Ман Сити, 0-1, победа за гражданите в двубоя, след като Агуеро изпусна дуспа, но поне за мен Сити там бе по-добри отбор, гледах го матча. Смачкаха ги. На дуспата, която Агуеро изпусна, първоначално като я видях си казах, че боже, това може би е най-великото спасяване, което съм виждал, защото той изпраска с такава сила и в реално време помислих, че е точно въгъла. И се очудих как по дяволите така се хвърли Каспар, за да я хване. След това видях обаче, че изпълнението е лошо. Изпълнението той просто затвори очи, би всичка сила и просто го оцели в кръка. Мисля, за първи път Евгений да ме познае, че важен дуспа се бие в старата. Да. Еми, те беше слабо изпълнение, да си кажем. Но в крайна сметка си ти победи. Лестър няма да завърши. Според мен няма и трети да бъдат. Имат лесна програма, между ръце имат няколко по-лесна мача. Лесна, ма доста мача профукаха. Да. Доста точки профукаха. Кажем се пак, че записваме преди мача на Ливърпул, който е малко по-късно тази вечер. Лесен мач на теория. Най-вероятно ще си го вземат и него, без напрежение. Ще видим кой ще го фане, може би, на точен резултат в нашата кик-тим група. Аз съм много доволен от фентезито си. Нека да се похваля. След като имах 100 точки миналия кръг. 100! Нека да не казваме, да не преувеличавам, но си баш 100. От не знам колко милиона играят фентези в света. 8, мисля, че. 8 акаунта има, които много има фалшиви. Еми добре, приемем, че са 7, аз бях 4500, нещо такова. Направо се притесних, а тази седмица съм с 50 точки, при средна стойност 27 за сега, преди матч на Ливърпул, като там имам Фирмино. Аз имам Фирмино, Салах и Алисон. Обаче имам и Трент. Сложих капитан Марсиал. Аз четах Марсиал вместо Салах. Много сладко. Много сладко. Аз имах минала седмица Сон. Продадох Хьон Мин Сон и Джейми Варди. И на тяхно място сложих Адама Траоре, който много ме разочарова. Само една точка. Той дори не игра половината матч. Той го пусна късно. Обаче взех и Обама Янг. 13 точки от него. Уан Бисака 6. Патрисио на вратата 7. А миналия кръг 10. Най-сетне почна леко да се отплаща от Day One. От Day One ми е на врата, най-сетне леко тръгна. Джак Грилиш 1, Марсиал капитан 16, доста добре.
Видим какво става в нашата фентези лига на Диспорт. Ако някой не се е включил, все още може да го направи, има време. Александър Антонов е първи, Бойко Илиев е втори, Светозар Стоянов е трети и Златко Стойчев четвърти, доста високи. Така стойности имат момчетата. Аз съм на незавидното 108-о място. Аз съм много по-надолу. Тебе те е срам да си кажеш. Не, кой си, разбирам, то се бори на края, нали знаеш? Аз още не съм си използвал чиповете. Ти то свърши сезона. Напротив, следващия кръг. 800 в България съм. Не съм. Следващия кръг, между другото, има 8 матч. Така че фрихита ще бъде използван. Аз нямам нито фрихит, нямам нищо. Нямам. Свърши. Каквото имало, имало. Арсенал направиха супер матч с Еврото. Но страшен матч направиха. Обаче Арсенал става изключително симпатичен отбор, който играе с нападение и отзад всичкото в дефанзивната линия се казва Бернт Лено. И няма никой друг. Значи, сяд Кулашинът, това, което направи, той, според мен, той да се бори с някой, му хареса повече, отколкото да се защитава. Като виж физиката, ръгбист. Но, в смисъл това, най-великият офсайд трап след този на Ричи Ромуигбе срещу Одинезе, ако не се лъжа, преди много-много години. Но не му се получи офсайд трапа, но матчът беше страхотен. Матчът беше супер и Арсенал продължава да не поведем през 2020 година. Така, супер игра. Че... Това е трета или четвърта поредна победа. Ако не даже четвърта. Не знам дали е поредна победа, но са без загуба 2 месеца вече. Доста мачове изиграха и в Европа ги направиха. Така че за мен този полусезон е перфектен за Артета да обиграва този отбор. Евентуално на лятото да си попълни дупките, които очевидно са поне за мен в дефанзивен план. Да се отърве от Месут Юзил Адано, макар че той си го харесва като че ли. И вече другия сезон да си започне на чисто, а не след на Емери глупостите. Да, на 4 точки са от 5-я Юнайтед, а 5-я вероятно ще играе Шампионска лига, да, така че да, Арсенал в играта. Макар че Юнайтед дигнаха нивото, в смисъл леко... Бруно Фернандеш е... Аз повтарям от една година, че е страшен убийсен футболист. Той е страхотен, футболист. Той е нарисуван... Изигра блестящ матч. Да, блестящ. И това няма да е първия, ще видиш, те първо ще влиза в форма и според мен с Марсиал могат да оформят много добър тандем. И Рашфорд ще се завърне. А Рашфорд е най-добрият играч на Юнайтед, поне според мен. Еми, за мен Бруно, да, мисъл, и според мен ще продадат Погба със сигурност. Той не играе вече от септември. Да, така че Юнайтед феновете определено имат защо да се радват. Дехея прави трета чиста мрежа, което е важно, защото той им беше стълб, който сериозно се разклати. Она грешка на Уотфорд. Еми, то не беше само тя. Той допусна бая грешки преди това, които му така определено са му разклатили самочувствието, но в крайна сметка сега живне малко. Добре, нещо изпускаме ли в Англия, което да обсъдим? Това може би основните отбори. Нека преминем към Германия, може би, където не се случи кой знае каква новина. Съм си я сложил. Ерлинг Холанд, другия път сложи. Аз мисля си купа. Аз мисля екип да си купа даже. Много ме кефи този човек, какъв нападател е. Въпросът е в каква... Четох, че този човек трябва да е правен в някаква руска лаборатория. Това е просто... Ей, знаеш, какво ми стана много тъпо. Почувствах се много стар, но ти си древен, ти няма да... Когато Ерлинг Халанд разказа, че негов идол, като е ставал футболист, е бил Мичо. Той много го е гледал и много му се много е харесвал като такова. Викам, стига бе, Мичо игра преди... Един сезон само. Мичо е точно One Season Wonder в Премьер Лига. Викам, стига бе, той беше преди... аз изпомням, нали, гледахме мачове, такова. Викам, бати, гледай, момчето го е гледал, станал футболист и вече... А след мача с PSG е казал, че Мбапе му е лидер и гледа от него. Има по-че голове. Еми, до голяма степен, според мен, те двамата, заедно с Джейдан Санчо, това мисля, че миналия път си говорихме, че те тримата, така да кажем, ще са следващите тия, де, че ще се откъснат пред другите. Много има вероятно. Страшно силно поколение, според мен, ще водят те, но дано. Отново победа на Борусия. Байерн Мюнхен не размаза Падерборн. Ние мислихме, че ще ги размажат. Те не взеха най-лесната победа. Лека клизма. Но все пак си я взеха и все пак са първи, но важният матч е утре за Байерн Мюнхен. Мога да слушате на живо в ефира на Дарик Радио с водещ Мартин Русев от 22 часа. Ще ми казваш загубата. Челси Байерн Мюнхен, да, ще бъде супер матч. Топа съвпадна. Да. Това е матча на Байерн. Утре управлява Шампионска лига, ще бъде много интересно. Тотален фаворит е Байерн Мюнхен, така че... Стига, бе, не се чаква. Според мен двойката е 70-30 за Байерн. Шампионска лига, не знаеш. Два матча, ако утре един Хикс или ако Челси вземе да ги изклати нещо, да не допусне гол. За мен, ако не допусне гол, имат шанс. Малко, не знам, ще видим дали това ще стане. Ама също теб, като игра Левандовски, тази
разкрепостена защита. Те са палави отзад. А тези вратари, които са на нивото на България Б-група, сигурно. Фани един и удари други. Да. Няма как да Челси да не допусне гол, така че това ми е сигурен кой трябва. Трябва Давид Луиз да изиграе матча на живота си. Що? Еми, също Левандовски трябва да играеш. Давид Луиз в Арсенал. Ей, Боже. Добре, Рюдигер. Рюдигер и компания, айде. Избери си, избери. Кристиансен ще играе 100%. Смятай. Така че. Смятай. Добре. Аз съм бесен за това, което учи в Испания. Добре, че го няма Евгений да ме подпука. Ако беше Евгений тук, ще ме подпука с Реал от първата минута. Да. Това е безумие. Реал Мадрид за една седмица, двата мача с Селта и сега с загубата от Леванте, Реал Мадрид взе един пистолет и си застреля в кръка. В смисъл, фана го и така нарочно, директно си застреля в кръка. Не бие Селта вкъщи, мач, който задължително трябва да вземеш две седмици преди класика. Изпускаш ти предната последната минута. Изпускаш, да, пълна глупост. И след това играеш срещу Леванте, дъното на класирането, и изиграш трагичен матч. Абсолютно трагичен матч. Не успяваш да си вкараш положението. Губиш Азар за 3 месеца. Отново. За кого го взехте? Пълен? За кого го взехте? Чай, че какво ще да кажа. Да. Го. Да. И Родриго, за мен... Това е куко. Трябва, ако съм в момента на място на Зидан, Родриго няма да играе до сезона. До края на сезона. Ще го ритам. Това е престъпление. Ти трябва да си завършен идиот. Ще ме извинява. Значи, този матч беше след този за купата, след този с Леванте, нали? На Кастия. Демек, ти си видял, че Азар е контузен и си казвам, бре, това е шанс ми. Това е шанс ми, аз ще играя в класикото. И си изкарваш втори жълт картон в матч за Б отбора, за радост, след гол. Ето е така правиш на вратаря. Е, стига, човек, това трябва да си има наистина завършен идиот. Това е типичен бразилец. И сега класикото ще бъде тотал щета за Реал. Без Бел, без Родриго. Без Бел, така се надявам, да, но ще играе със сигурност според мен. Зависи дали си вкарал топките в дупките. Да, ако влезе голфа, влезе. Така че не знам. Абе, в крайна сметка, може и Реал да успее да спечели този матч, никога не знаеш какво ще стане, но Барса се вдигна. Взе си. То не Барса, Меси просто е извънземен. Да. Да, Меси държи нивото. Аз наистина не мога да си представя какво ще стане в Барселона след Меси. Наистина не мога да си го представя. Еми, според мен ще бъде страшен потоп. Ма страшен потоп ще бъде. Поне времено, ако не вземат, кой да вземат обаче? Кой да вземат да го заместиш? Те от Ейбар. Ейбар стихчета му пише след това. Да. Ема как ме мога да пише? той ги преби. Иска да подаде на Гризман да направи асистенция. Гризман не може да вкара. Не може. И време си вкара. Единствения лъж надежда Барселона, поне за мен като фен на Реал, е този да го купя. Видя ли му представянето? Сега. Ама пък две асистенции направи за 18 минути. Е, не бе, това с представянето може би просто е, не знам. Той е нападател, няма да ходи си цъка там. На мен беше показателно, че го представиха пред нула зрители. Еми, дай защо го представиха изобщо? Мисля, ако са пред нула зрители и ако то очевидно някакви такива финтове, трикчета, такива, очевидно не са му силата. Да. Да, бе, ти си нападател, бе, ти трябва да вкарваш голове. За какво? Само Неймар ги прави, ти те му дадат жълт картон после. За това дето, това дето той трябва да го прави, дето не успя. Ще стигам и до него, обаче, искам 2 минути. 2 минути. После. Добре, окей. Okay. Италия е много палово положението. Много се надяваме, разбира се, това нещо да отмине. Да не излиза от Италия и да отмине този проблем с вируса, но... Не изглежда розово положението, за съжаление. Да. Това ще отменят погледната мачо и през другия кръг. Абе, ти да се хване, да се така... Роналдо вече прави трансфер. Абе, мане, ужас. Барселона сега отива в Наполи, четох, че испанската правителство е казало, че след като се върнат от Неапол, утре, може би другия ден, като се върнат, всички каталунци, които са пътували с отбора, с всичко, след това ще премине внимателно прегледи, за да може всичко да наред. И ако ме си заразен? Е, стига. Да не да, господ, да не си говорим такива неща. То, лоша работа. Не, те са на юг, те са много на юг. Мисля, в момента нали, се води, че заразата е горе в северна Италия. Така че ще видим какво ще стане. Меси може да опита друго нещо. Да види Марадона как живее. Меси, те му посреща като второ божество. Така че да, след другия, след този, когото боготворят, може би Меси ще е на второ място след него в Неапол. Но да, в Италия какво да говорим? Юве победи, Интер трудно не игра. Трудно беше пак, да. Така че... Лачи победи пак и те трудно са 3-2. Но и те победиха. На края трепереха и не пускат възел. Еми сега Интер е крачка назад заради отложения матч. Заради отложения матч. Програмата ми е толкова нагъсто в Италия, че не знам кога ще си играе този матч. Отделно Интер в Лига Европа, Купа на Италията. И е година с европейско. Да, именно. Ходи, разбери. Сигурно ще играят като Ливърпул през 24 часа с два различни отбора. Абе, да си живи и здрави хората, да мине тази газос, пък футбола...
Айде. Да. Така, кажи си за Франция, защото аз там не мога. Ти видя ли Неймар какво направи вчера? Е, изкараш черен картон. Има карнавал в Рио. Да. Има карнавал. Да. Този път не, явно нищо не го дръпна. Този път и реши да правиш черен картон. Аз съм просто в шок. Как му си го правиш всяка година? Аз съм Френската футболна асоциация. Няма го да казваш. Ще му кажа, отменяме този черен картон. Не сме видяли. Да, не сме видели. Съдята е забрава да го опише в доклада след мач. Съжалявам, трябва да играе следващия кръг. И той тогава ще го дръпне адуктора. Ще каже, да. Ей, тук... Погледнах програмата. Виж сега. Предстои мач за Лига 1, именно 29-ти. После е за купата на Франция с Лион. Ма той ще върне на 7-ми срещу Страсбург. Еми да. Не, важно. Не, той направи хубав матч на Пионска лига. Ние си мислихме, че няма да играе, но пък направи здрав матч срещу Борусия. Дано не се върне за реванша. Това ми е моето така пожелание. Не може да гледаме. Холан, дали не си ги прибрай тях в малкия джоб. Еми, ако вкара. Я ти шутав. Е, той е скъса. Той е скъса. За това му е май слабия крак. Той не знаеш кой му е силен между другото. Леви или десен? А спринта му? А 1,91 и сигурно поне 80 кг. Е, той като отвори крачки, няма стига. Ти, спринта му тия 60 метра, как ги взе, направо ми... Е, нали, изчислиха 6,64, нещо, което е уникално. Абе, не, малко то... прилича на Ибрахимович, ама забързана версия. Дори да махнеш, нали, чисто да, просто да гледаш кадрите, мисля, то видимо е зверски бързо. Да. Мисля, те някакви хори се тичат до него и той е такъв филм... А не му е правил на така походка? Изглежда Бътко, странно, да. Той му само тича. Не, не. Топ. А видя ли как топ. Пее? Добре, че не е певец. Добре, че не е певец, да. Малко като мене тук един път пях, дето преди да заснеме. Така, добре. Так, кажем ли шампионска лига, може би две думи, както минат седмица. Кои мачове са? Ние загаднахме да има. Кои мачове престоят или кои минаха? Кои престоят? Да. Престоят по-скоро. Така. Наполи, Барселона, според мен двойка. Хикс 2, всичко друго ще изненада, с оглед на формата на двата отбора. И другия мач утре е Челси Байер Мюнхен, за него загаднахме. Според мен е отворен този мач и Байер Мюнхен ще вземе реванша. Реван, т.е. фаворит са Байер доста сериозно, така че би трябвало да си вземат двойката без проблеми. Сряда. Лион Юве и Реал също Сити. Лион Юве 2. Бетон. Реал Бетон. Сити 1. Много тежко. В смисъл, изключително. Да, това деца си говорих, деца са се простреляли в кръка Реал. Не само, че го направиха преди класико, ами го направиха преди шампионска лига. Да. Ай, ходи разбе. Поне на този главчо ще му мине ли наказанието или Родриго и затова взема да го накажа. Е, сигурно, това не го е турнир. Да, шампионска лига взема да вкара, ама Сити са в супер форма, така че... Само да им дава да успи. Аз не знам, що не ги бие Де Бройне. Без това го имам го в фентазито. Тая година Марес, Жезус, Агуеро... Само аз не съм изпуснал до спът за тях. Стърлинг. И Стърлинг, да, да, да. А Де Бройне изпуска ли? То май не е бил. Не иска явно, не иска. А фаловете ги бие. Да бе, той според мен, той завършва, за мен е в топ 2 с Меси в момента най-добрите футболисти в света. За мен в момента. Меси и Де Бройн. Да, след бих това, съгласил. След това някъде идва Санчо след това. Роналдо, Мане, може би това са Мбапе. Това са футболисти, които в момента... Да, да, да. Може за мен, сменя се Карула. Меси след това е Де Бройн в момента. Нека нашите приятели ни казват, кой според тях в момента е към днешния ден топ 3. Ако днеска беше златна топка, на кого бихте дали? Ти как Иван Дайк би трябва, слушай. В момента. В момента топ 3, ако трябва да направя... Меси, Де Бройне, Санчо. Ще кажа и аз Де Бройне, между другото. Чува се между него и Меси и тройката ще допълна Ван Дайк. Просто Холанд с още един сезон съм го направил. Санчо, не, искам не. Да го видя в Англия. В Германия всички блестят много, но другите първенства е малко по-трудно. Усман Дембеле. Трансферите от Германия към Англия в последно време кои са? Кейта дойде от Лайпциг Ливърпул. Супер трансфер. Супер трансфер. Малко контузен, ама става. Този японец дойде от другия... Да, от другото ръба дойде. Така че няма много май други. Рядко се купуват. Пулишич ще взеха Челси и той игра 10 на матча и постоянно трави. Той не мога да се докаже. Да. Може да бъркаме, мога да изпускаме някой. Ще изпускам 100% някой. Просто на Прима Виви се говори. Берт Лено. Обама Янко обаче пък е супер танцер. Еми ето виждаш. Има и такива, да. Е много високо. Йо. Просто там си играе много по-откош футбол, има повече свободни места, което... По-динамично е за мен. По-динамично, да, и предполага за повече. И тази година е по-интересно. Тази година английското приключи... Трите коня. Приключи на 15 октомври някъде. Оттам някъде свърши. Да кажем и по-рано. Да, общо взето, да.
Добре, прогнози. Прогнозите, да, да преминем. Прогнозите ще бъдат в Киктипа и следващата седмица теглим за тениска. Теглите за тениска с Евгений. Да, но дойде. Така, ако не сам ще се запиши. Значи заставаш. Здравейте, уважаеми зрители. Да, тениската днес печели, цък. Аз съм. Ей, ай, Георгията на запечели. Добре, Everton, Manchester United. О, това ще е супер матч. Това ще е много здрав матч. Един на един. Не бе, наистина. Според мен ще е много здрав матч. И много изпуска. И много изпуска. Калвърт Люин. Какво да кажем, какво да кажем? Ми, мамичкото... Така? Един на един. Добре, че сме, добре, че сме в интернет. Е, ще бъдам, не казвам нещо обидно. Няма вземе много пари, няма вземе за този клип. Добре, бе. Кво каза? Един на един. Като мен? Да. Добре. Тотнъм Уолвърхемптън. Един на един. Не. 0 на 1, защото и вратаря ми е на Уверхем. Аре, аз ще зарадам аз 0 на 0. Айде, чиста мрежа. Германия, Хофенхайм, Байер Мюнхен. 0 на 2. 1 на 4. Те ще бъдат и доста ни след загубата от Челси. Валенсия, Бетис. Малко по-интересен матч. Валенсия, тук не имам никаква представа. Как се пасира? Валенсия с 8 и Бетис 13. Ей, драматично. Драматичен. 1 на 0. Толкова. Много малко голове неща. Е, два нишка ще се различавам. И там някакъв междинен матч, който да запълни нещата. Реал Мадрид, Барселона. Ала, Мадрид. Това е ясно, че ти ще кажеш. 2 на 0, бе. Исторически, отдавна сме ги били с 2 на 0. Айде. 0 на 0. Като по-български. Не, не съм доволен. 0 на 0. 0 на 0 не е добре. Няма да... Ще да е добре, ако Реал не беше сгафил два пъти. Но така. Добре, всички матчове ще бъдат качени в Kicktip след малко от него. Ако нещо ги няма, винете него. Кой? Ако по принцип го винете него, така че няма проблем. И така, много благодарим, че и днес ни гледахте. Ако имате някакви предложения за това как да, ако искате нещо да добавим в нашето предаване, било то стримове, да снимаме някъде другаде, с други хора, да играем игри, каквото искате, напишете го долу, ще помислим дали ще успеем да го вкараме в предаването на Гол линия. За всичко друго след сайт Disport. Чао, благодаря, че днес ни гледахте. Чао.